Всяка материална частица си има полюси, както Земята. Между тези два полюса циркулират електрични и магнетични течения, които са изразени в това упражнение. То води към осъзнаване дейността на съграждащия принцип в природата и човека и внася хармония и ритъм в него. Каквито са вашите мисли и чувства, такива ще бъдат и външните условия. Бог е дал във вашите ръце едно оръжие, с което да си помогнете. Хубавите мисли и чувства, които храним, те са, които привличат хората. Даже и от невидимия свят, нашите хубави мисли и желания привличат съществата, тъй както цветята ни привличат. Нашите мисли и чувства са тъй необходими, както плодните дръвчета, както цветята са необходими. С чувствата и мислите си градим бъдещето.